сме с клип на... Днес сме с четвърти епизод на Survival. И да. Сега ще си намаля саунда на Minecraft. И в този епизод мисля да правя ферми на етажи. И сега ще имам много неща да покажа. Довърших тук покрива на къщичката. Тук имам... Влезнах в мината и копах твърде много. Имам предвид ето стак, 2 стака. Колко много намерих. Тук мок неща. Тук каблстон, който ще ни трябва за сега. За да направя стълби. Значи идеята на мен ми е да направя етаж, който точно над къщата. Етаж, от който да има крави и овце и всички животни. И идеята ми е така само да взема дърво. Ето. Така. Значи идеята... да, и фермата, от като събрах малко крави. Там има приятел, който трябва да го килнем. Така, също там тези двамата... Много останаха малко строи, така ще ги нападна. Що много така мазна, бей! Дебала. Съм нападна максимум на малките чункове. Омагаш. Много мобове напоследък. Дигнах 32 левел също. Тук в този левел и така сега се прибираме в къщата. Тук има магарата, но още нямам седла, за съжаление. Поставя се в игра тук, бе, човек. Тъй като искам да направя фермата без никой да ме притеснява, ще се ги махна зомбитата. А сега да им бичка, ще да пусна мъглите. Ще ми лагва, ама ще пусна мъглата. Така. Къде им беше къщата, бе? Къде им беше къщата? Гът. Ето я. Значи фермата я довърших, ето, готова е. Така че да, ето. Ето. И сега да се взема за работа. Но според мен не трябва първо много каблстон, дърва също така че да. Сега ще почнем с малко дърва да съберем. Тъй като то ще ни трябва за оградите. Така че, нека да продължаваме да събираме дърво, защото ще ни е просто уникално нужно. Качвам всеки ден клип. Започнах и поредица на Enderwood. На League of Legends. На Enderwood на League of Legends. Така че да. Събирам тук стак дърво. Ето стак. Също и сатираме по форма малко каблстон. Тъж черпакът е Faithful 64 битов. Ще го има в описанието, ще го сложа, ако не забравя. И така. Ще затворя, защото сега ще размножим кравите, които имам. Само да съберем малко каблстон надолу. И убивам кравите, за да мога да направя enchanting table. И да. Enchanting table, за да... Да, разбирате ме какво искам да ви кажа. И да. Сативите ми спомнят скайпа, не виждам. Така, натратни доста стълбички. Стълби ни са нужни доста. Както знаете, аз покупах доста.
така. Значи сега, трябва да направя стълби. С само стълбички ни трябват, нещо повече. После да примама тези крави да ги кача нагоре. Деца ми фермата, да. Та зоната. С така стълби. Защото, вижте сега каква ми е идеята, просто според мен неща ще я получа. Фак. Окей, значи, почваме. Така. Така. Фак. Убиват много зомбита. Прекалено зомбита в пещерата, които... Пещерата. Така. Нещо като от тази страна тук. Значи тук няма да бъде много симетричното, така че ще го почна отгоре. Тук ще го почна. Само да стигна до горе. Фак. Сега, значи... Ето, така... За да мога да измисля... Ето така, защото не е много симетрично, но пък може да изкачвам кравите си. Така. И вижте сега цветам какво е тук. Тъй като искам да ги разделя на малко комбинки. Тук да се намират кравите. Така. Другата част, другите две животни, които са... Интересни две животни, но... Така, сега. Гледаме да ги разделяме, защото... Така, сега трябва да направим фенсове. Тук. 12 няма да ми стигне. Така. Ще прави още... Така, извините, тук ще направим музиката. Бая с оградки ще ни трябва тук. Ще гледаме така.
ще ги разделят животните. Отгоре ще сложа фенсове. Опа. Опа, фук. Ето виждате, тук също съм го разделил, ето така ще покажа как изглежда. Фук. Ще опитам да го направя максимално добре, за да може да атакуваме животните. От тук, от тук, от тук, от тук. От всъщност тук. Какъв е смисъл да слагам? Така. Едно, две. Опа. Едно, две, нали, разликувам с блокчета. Едно, две. Окей. И там ще има животни. И тук. И тук. Така че няма да се го навършим, защото и тук ще има животни. Хоп. Сега на това дошъл да крафтвам на вратички. Мои стълби. Между другото, весела година на всички, които атакуват. Този екип го снимам на 31-ви. И да, честита нова година на всички. И пожелавам ви. Така. Обаче тези вратки няма да стигнат. Така че... Това е пети епизод на Survival, какъв четвърти, бе? Това е пети епизод на Survival. Сега ако да ми стигнат 4. Ба. Окей, значи. Тук служих ли? Окей. Така. Нещо много. Така. Така отиваме готово. Фук. Още 2 огради трябва да направим. Окей. И вече трябва да премахваме животните. Окей. Ето тя още не е довършена, нали? Сега ми трябва пясък. Така.
Така. Окей, нека да вземем. Да. Още пясък. До това са пясък, ще ни върши горе. Аз мисля, че имам такива стъкла. Кажи го. Между другото. Чакай. Аз съм имал. Ето. Аз съм имал хора. Окей, тук на валюта ще слагам така. Тук пак такива. Тук такива. Тук такива. Тук такива. Тук. И опа. И тук. И тук. Ще опитам. Окей, аз имам още такова дърво. Защо този епизод ще отвършим? Още примаме извън кадър животните. Ето тук има овце, както сте забелязали. Ще ни трябва доста дърва. Ще отида след кадър да ограбвам това силно дърво. Опа, промъцнах. Да ограбя това силно дървото. Фак. Така. Още дърво. Така. Така. Продължаваме да събираме дървото, което да извън кадър, как казах, ще такова на животните. О, фак. Така. О, фак. Така, значи трябва да го говоря. Така. Така. Нали така трябва да се пада. Окей. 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 В първата редичка ще бъдат кравите. Това сме. Така. Тук не ми стигна дървото. Котим за дървонафо. Аз ще отивам извън кадър. Ще бъда влиза.
е бял ли? Фак бе. Има кравичка. Също така може да направя бити по тази фирма голямата. Да. Скоро ще правя Enchanting Table, ще влизаме в мината за диаманти, може извън кадър, защото предполагам няма да ви много интересно да ме гледат как купая, но ще снимам с вас как купая. Така, опа. Дърва ми трябва само за покривите. И е готово. Така. Така, отиваме да го довършим. Пак ще имаме така и слънце дърва. Така, готова. Не е готова, тук трябва да праса. Готова? Отива. Сега. Хора, не знам дали да приключим клипът или да привлеча животните. Ще привлеча животните. За съжаление, това трябва да го спрем. Да вземем уит. Офак. Мога да си разложим горе. Така сега. Значи... Тъй... Аре, идвайте. Те са много... Бъгват са даже. Перфектно. Идвайте. Ще ги пречам после тези. Аре, да е. Колко сте много... Аре, идвайте. Аре де. Идвайте. Съжалявам, не сега съвършвам кравички. Бега тук. Така. Още две ми останаха крави, които няма слушат. Тези особено няма слушат. Идваш ли маш? Те балканата. Госпожа Крава. Папа. Идвайте да ме послушкате. Как ги набутах. Той ще е вашето разстояние, така, приятелки. Разужавай. Така също отивам да вземем същите приятели, които са овцете. Но, тъй като те пасат, ще трябва да направим нещо много интересно. Така, косачо. Също, така да ядет ги стрижат овцете. Така. Ще го събера малко друго, защото не знаете, че те такуват. Аз ще събера материали, за да мога да ги... Ще направя горе мястото, а да мога да ги вкарам след това. Така. Така. Трябва да сложим. Няма да вземам тялото, то ще се закатват. Ще си пасат овцете.
Без ако ще направим само да намерим. Пускаме в очето, отиваме да намерим овце, които се намират днес. Ето там. Тук има няколко приятелки. Идвайте, да. И приятелко. Ще размножаваме овци, въпреки че те са ни нужни само 2-3. Ще ги отцветяваме в цветове. Ама тук има една заплеша, ще взема не. Ей, тази седната не трябва да забравям. Ето ми има къщата там, бързо ще стигнем само да ги губа. Те че ли е така. Ще е добре да ги губя. Така, за следващия епизод сигурно ще се излезе да се копае пещерата. Видите тук крави такива отковце. Видите тази едната ги цветна. Ще направя обичам много синьото, така че ще направя в синьо. Тук ще направя, ще ги издигна. Овци, бърсни. Качвайте се вътре, направо ми взете. И ти ма. Ти бе ти поизостана най-последния. Не. Защо ги стригава? Омага и то баш този. Ами умира. Много ми пука. И само да не издете вие. Така. 300 ми. Да ти ках. Матеп. Без... Ще даже... Коста. Няма някой да чукане. Така. Това не ми харесва тук. Окей, някъде да излеса. Добре. Готови са. Да направихме и нещата. Тук имаме размножителна крава. Тук ще го отворя, защото са много крави, така че да. Общо взето хора, това е тук за фермата, които ще да правя, но реших да ги заснема в кадър, как ще ги правим с вас. Направихме стени, всичко, абсолютно всичко. Това ми беше планът, който исках да направя. И да, общо взето това беше от мен. Дано ви харесало, аз бях Криши. Абонирайте се, дайте лайк и да. Ако клипът събере 15 лайка, очаквайте 6 епизод. И да, взето е това и се абонирайте и чао.